Какво става, мъжморочета? Днес играем Doors for 2, втори етаж. Толкова съм слаб, че то можело да се премести картата. Като дадеме ето тук. И направим така и опът минес. Нека да започваме. Добре. Ако искате още на Doors for 2, втория етаж, абонирайте се за канала, лайкнете видеото и нека да започваме. Добре. Добре, айде нека да започваме. Пускай ни към към мините ни пускай. Аре към мините. Аре бе, ще ти щупа главата бе. Взимам компютъра и лягаш да спиш. Взимам го и лягаш да спиш, добре. Козатко е. Взимам лепенки. Козатко е. Хора, вижте колко бързо се движа. Край. Разбих. Минес. Много замъглено бе, не виждам нищо. Добре. Чест. Лебенки, yes, baby. Добре, значи така се хилва. Значи пускаш, махаш и взимаш. Трябва просто съм на макс хелти за това. Пари, баба. Добре. Айде. Чест. Пускай. Къде си? Добре, всичко е точно. Само трябва да намерим лампи. Още лепенка и забавка. Добре. Кой ми светош бе? Знам тебе, търся бе. Къде бе? Там ли бе? Ето ги бе. Няма нищо. Пак няма нищо. Добре. Както да нищо. Добре, и газ! Пуснахме тока. Сега би трябвало там врата да се отворя. Не, обърках страната. Ела така. Добре. Там какво има? Там... Не искам да ходя на там колечката. Добре, обърнахме пътя. Опа. Хайде! Застигни се! Браво, бе!
Светя, тя. О! Кое има тук? Нищо. Но. Мадила, мадила. Кой има тук? Няма хора. О! И ама начин. Добре. Добре. Вече имаме 10 лебенки. На къде съм? Ох, гърба ме сърби. Що всичко ме сърби, когато точно почна видео да правя. Палчите. Те се телепортираха. Какво? Зад мен ли отидахте, бе? Оф. Къде се телепортира към мене, бе? Аз нищо не мога да видя. Мач. Мале. Оп. Фак! Коси ти, бе? Обадан шкаф! Коси ти, бе? Коси ти, бе? Пах ти. Побърка ми! Побърка ми живота, бе! Живота ми побърка, бе! Баш домашната ми да изпи, бе! Не ми трябва. Казах ли би трябва? Коси? Гледай го как чака тука. Искаш да паднеш на главата ли, бе? Аз съм умен, бе. Аз виждам, бе. Аз не съм слаб. Чувал съм, че това се плаши от светлината. Няма нищо. Пак чувам. Пак го чух. Годиш. Ей, получих това, което не ми трябва. Чувам те! Кой върви там? Кой върви, бе? Кой върви, бе? Къде се чуваш, бе? Добре, аз как трябва да премина там? Аз се изгубих. Аз тотално се изгубих. Чакай.
Или ще взема тази. А пък ще взема... Макс съм. Да. Добре. Всичко е точно. Сега тук ли съм? Ма... Каква стая? Пак ли си тук? Нямате. Айде, умрях. Да, то сега е червено. Де. Хора, мисля това да е от видеото. Да. Умрях. Буквално. Още ли идва? Не, ма те са 3 шкафове. Той дойде поне за 4-ти път, брат. Добре. Хора, това беше всичко от мен. Чао.